Да. А зад гърба ми и снимай зад гърба ми. Натам. Влез, Митко. Чакай. Мама! Бахтата лига! Уж! Жиста! Е кожицата. Виж конете как гледат, брато! Брато! Конете гледат към Нека света. гледат. Виж как гледат там! Гледай маяйна, дай го при мен, Сега ще го държим. Сега ще го направим. Какво ще? Това трябва да вземе първо место. А не. Гледай какво прави, бе. Това трябва първо да си вземе место, верно. А назад може ли да обърне? Добре, че назад не може. А? Добре, че назад не може. Аз гледам такива по телевизията, къде правят такива самолети. Аз помислих, че... Ай, ги гледай сега! Аз мислих, че ти си така. Къде отида? Къде от самолетите? Пилот, да. Къде е така, къде ги дават по... Не. Пилота е... Къде ги дават? Къде ги снимат? Сваля го малко надолу, да. Ме кефи все едно как се дави. Все едно иска да падне надолу. Това много ти вече. Кучетата от нас ли се активираха? Не знам. Сега ще видиш, гледай какво Не са от вас. Те така си лаят. Ще каса ли самолета? Виж как седи. Преса ми си верно, да дадеш много газ, много ли бързо такова? Така, много ли бързо си изстрелва? Но той сега е напълно гасно. Не е напълно. Като дадеш много газ, много ли бързо такова? А напълно скорост? Колко горе да отига? Много. Стотина силно ми ги развива. Малко ще яка да се засни. Тихо. Гледай какво сме направили. Как ти си сумер? А може да касне до тук и падне. Пълен. Тихо. Тихо. Какво ще кажеш? Много яко. Това е първата трябва. А пълната скорост може ли да се развие? Сега как прави лупин. Олеле, как е яко. Не. Значи вятъра малко въздухна, сега ще направим срещу вятъра. Кацни го да го снимам и кацна. И ти само го свиваш така от ветъра. Го свиваш, нали? Какво да го снимаме, тати? Как кацва? Фащаме го в ръка. Как го фанаш имам пред. Ама да го битна ли? Ами не, Така. вземи си го обикновено. Ето ще!
Супер е. Много яко.